au coin. Il y avait une petite paille. Le grand moteur, ça s'est mis au village. Vu quand mon marque est en mouque, je suis tout en avril, mais tu veux pas chier une pièce qui est dure. Ok, vous pêchez un homme, vous pouvez le faire. C'est dimanche, j'ai plus de temps. Quatre heures, je suis pas trop, c'est trop pour le faire, c'est qu'il s'est mis dessus. Après, bien, vous avez tout le temps, il va te dire. Дойдахме до Брезово, сега продължаваме към Розовец и почваме да катерим Средна гора. До Павел Банев. Темо желязко. Та-да. Та-да. Както казва Станислав Грабчев. Само шегувам се. И така, днеска голямо угаждане. Къде сме? В Павел Баня. Хапнахме. Сега с бати Емчо си пием кафенци. И след малко се отправяме към язовир Копринка, където трябва да нощуваме на палатка. Та-да. Та-да. Та-така. Та това е общо взето. Стигнахме. И къде са навираме? Бира картофки на язовир Копринка.
и открихме страхотно място за нощуване. Цяла къща. В момента сме долу на стената. Как се казваше? Ресторант Стената. Да, ресторант Стената. Имбиричка в тази жега. Малката е голяма. Голяма. Да. После пак ще се включим. И така, уважаеми зрители. Да. Така, както днеска по-рано казах, с Емо Желязков тръгнахме от Пловдив с колела, палатки, спални чували и какви ли не глупости още по тях. Тръгнахме от Пловдив до язовир Копринка. В момента сме вече на язовир Копринка. Пробега беше около 104 или 107 км, нещо такова. Ето го язовир Копринка. Намираме се от южната страна на язовир Копринка в гората. Така. И така. Другото интересно нещо е, че търсихме къде да къмпингуваме тази вечер. И сега ще ви покажа какво намерихме, каква находка. Ще започнем с външния интериор. После ще минем към вътрешния. Така. Ето в това красиво нещо, което някои добри хора са направили. Сега ще ви го покажа какъв плаш има. След малко ще вземем баня, защото времето е горещо. Та така. Ето го плажът. Желязков, къде си? Ето го Желязков, дами и господа. Ето го. Ето го Желязков. В това, как да го кажа, тая находка ще нощуваме тази вечер. Това е произведение на изкуството. Интериор. Първо да почнем с плажа. Ето го плажа. Пясък. Като на дюните. Като на дюните сме, дами и господа. Плажът. След малко сме в банята. Да, така. Това е плажът. Е в това нещо ще нощуваме тази вечер. Имаме люка. Дървена, на синджири, детски кът. Емо Желязков е на верандата. Ето го Емо Желязков горе. Сега да започнем с външната трапезария. Ама много бокуци. Много бокуци. Външното легло. Масата с половите. Половата гарнитура. Страхотно. Има и книга. Така, качваме се на втория етаж. Втория етаж е страхотия. Страхотия! Малката веранда с столчетата. Ето ги. Колелцата още не са разтоварени. Ето ги. Верандата на втория етаж. Емо Желязков е тук. По бански вече чака за баня. Желязков, ще се къпим ли? Верандата с столчетата. Ето изгледа към извора. Като на дюните, нищо по-различно. Вътрешният интериор е по-интересен. Вътре! Вътре имаме спални персонни половина. Ето е. Спална персон и половина, уникален дизайн, плюс един персон легло. Ето. И кой имаме? Книгата. Тези ти умират сами. Интересно четиво. Ето. Тук шалтенцето, спални чувал, муцунка. Интериора, холовия интериор. Ето го. Точенца, масички, закачалченците. Какво е огледалото? Его огледалото. Но моля ви се. Огледалото е тук. Врата. Врата с секретна брама. Ето я. Жестоко. Жестоко. Просто 4 звезди. 4 звезди на язовир Копринка. Уважаеми зрители,
Ние кво отиваме на баня. Ще се видим във водата. До после. Така, време за баня. Оле, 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 оле. Оле, водата е страхотна. Как е? Идеална е водата. Оле, оле, оле. Разкош! Разкош! На дюнеки сме, на дюнеки, и който не знае. Пясъка, пясъка е стенка на дюнеки. Страхотия! Уре, толкова съм ръка. Да, да. Да, и така, другарите. Рето стъпал в момента, не знае кой стъпал, там не видя стъпал. Оле, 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 оле. Ей, го! Лясков, переш. Така са пере, уважаеми зрители. Някои сакат в джакузи на джунити, други пират трейките. Ей го. Страхотия! Добро утро, уважаеми зрители! Осъмнахме на дървената къща. Време е за кафе. Водата вече ври. Ето е. Водата ври. Започваме процедурата с кафето. Е, с тая машинка ще направим полево еспресо. Като отдолу слагаме вода. Скъпи машини няма никъде другаде. Кафето Лаваца. Марково работа. От Марково. От Марково. Още не си играем на дребно. 8 грама кафе. Това е дозичкото. Да съм минимум случайно 8 грама. И го на. Така става трябва. Така. Зареждаме. Ние сме готови за кафе. Чашката също е много емблематична. Ето е чашката. Розово. И слагаме кафето. Еспресо, уважаеми зрители. Еспресо. Еми, кафето е готово. Ето. Който не вярва, че пием еспресо. С каймак. Добро утро.
втори ден от нашето пътуване. Язовир Копринка до язовир Домлен. Нали така? Така беше. Да, да. Днеска на палатка вече. Следва магистралата. Да, следва магистралата под Балканския път. Ужас! Да. И така. И така, вече сме в... Къде сме? На язовир Домлен. Който го няма. На язовир Домлен. Къмпинга е разпънат, язовира го няма. Ей го. Язовира страшна история. Направо няма вода. Колелцата са тука. Ей и палатката. Другата палатка. 2 литра бира свърши, няма студена бира, много лошо работа. Трябва да се ходи до селото. Драма, драма, драма. До селото път е черен, отвратителен. На дра. Няма интернет, слаб, страшно. Социалните мрежи страдат. Социалните мрежи страдат. Няма метицата. И така. Тая нощ сме на язовир Домлен. Та-да. Това е, ще се ходи до селото. Няма начин. Имам и вратичка. Най-важно. Вратичка. Където никой не може да мине. И ето я. С вързалка. Комар не може да мине от тук. Мале, просто страхотно е. Страхотен ужас. Ей го. Вратичката. Ограда. Малограда, ама ако да ви кажа ограда. Тя няма минавани. Ей, оградата. Палатки ти. Палатки. И чудо. Ето ги палатките. Бирите свършиха, ето ги биричките. Ето е масичката, тази върши има гала вечера. И лагер е на огън. И лагер е на огън. Въобще е нещо страшно. Как да влезне човек, гледай ти колко чудо е. Гледай, как да миниш? Как да миниш през тази врата? Ако ти отворят, няма мина. Страшно. Си живи и здрави, тия хора се направили. Та така, живо здраво. Еми, ще се видим по-късно.
Беше така. Джоми, прибирам ви са в Пловдив. Да. Прибирам ви са в Пловдив. Само ще цяла нож валя. Изкарахме перфектно. Всички сме. Тапката купани. Всички сме сухи. Колелата са мръсни. Та, така. Да. До после. Wait a month, cause they